Привет на всички! Есента идва отново. Много се радвам, защото е време за пресаждане на нашите растения. Днес ще се отдам на драцените, които съм изпуснала ужасно много. Сега ще ви ги покажа. Вижте колко са станали огромни, безформени. Тази пролет нямах време да ги пресаждам и сега ще се занимая с всяка една от тях. Ще ви покажа колко лесно се разсаждат и от тези 1, 2, 3, 4, 5 растения, колко много ще извадим. Ето, днеска Сашка е майстора. Сега, какво ще направим с тази драцена? Ще оставим кореновата система заедно с част от стъблото и ще ви покажа после как ще го нарежем нагоре. Покажи, Саша, как засаждаме корена, колко го режем. Горе-долу, от тук някъде предполагам, че ще остане малко по-нагоре. Да. Значи тук съвсем най-горе е най-младата част на това растение. Абсолютно може по два начина да се прави тази драцена. Да се ръти във вода или да се прави абсолютно същото нещо в почва. Правила съм го и по двата метода. Абсолютно една и съща успеваемостта. Най-горната част махат се, разбира се, 50% от листата, за да може силата на растението да отива в правенето на коренче. Горе-долу остава в този вид и това отива във вода. Тази част, колкото и да изглежда, че нищо няма да се хване от нея, абсолютно всички ще излезнат. Нарязвам я на... Сега зависи колко дълго искате да ви бъде стъблото. Много е важно. Тази част влиза във водата или в почвата. Не тази. Тази отдолу трябва да влезе във водата и в почвата. Хубаво е отдолу, там където се очаква да пусне коренчета, ето тук по пръстенчетата, е хубаво малко да му помогнете. Просто да има място. Така, сега. Добре, че попаднахме на растение, което е с загнили коренчета, за да ви кажа какво задължително правя, когато пресаждам някое растение, на което не ми харесват коренчетата. Даже благодарение на това с загнилите ще намажат и другите. Една обикновена кофа с вода, разтвор от калиев перманганат, по-дебелите части от растението ще ги сложим в почва. Ето. Също ги засажда. Като за тях ползвам вкоренител. Много по-лесно се получават нещата, когато има вкоренител. Има и течен вкоренител, между другото, който слагам в тези, които рътим във вода. Слагам малко от течния вкоренител във водата. Тук е момента, между другото, да ви покажа. Ето от дебелите части на растението. Това е юка, която разсадих пролетта. Вижте как пука от тук и от тук. Сега ще ви покажа и другите юки. Ето ги и другите юки. Виждате ли? Пука отстрани. 14 са във вода. И ето ги, тук има 17 броя, като просто толкова много ми харесаха. 3 от тях, че си ги оставих цели. Сега ще ви покажа и тези във водата. Ето, най-обикновена бутилка. Както казах, или едно листо от алоe, или малко вкоренител, а може и нищо. Това е от мен, а от вас? Защо не сложите в коментарите по една хубава снимка на вашите драцени?